И здравейте хора, аз съм Калта Дончерта, Бъса 11 и дошли в нашето поредно нереалистично, но надявам се да е забавно видео, където днес, както сте разбрали по заглавието, всички славянски държави стават една държава, които държави са Словения, Хърватия, Босния и Херцеговина, Черна гора, Сърбия, Македония, България, Полша, Чехия, Словакия, Украина и Русия, като какво ще прави днес тази нова държава? Еми ще гледа да се увеличи територията. Като нека директно да започваме с Литва. Да, малко без да искам и бях взел долната част, съответно се пробва да я поправя и така изглеждат границите. Затова, защо не просто направо славянската ни държава да атакуват всичките балкански държави, като цяло Украина и Полша биха им помагали и като цяло Западът, но в момента пътят до там е малко съсипан, като и Полша и Украина са в самата държава. Така че всички войници, които са около тук, просто се събират и да, Литва просто правят превзели са столицата, превзиват цялата държава, след което отиват така. И не мисля, че е нужно чак толкова много да гледаме към тази война, като битката е победена за славянската държава и тя анексира цялата територия, но за цел да не лагва целия сайт няма да го правя. А и така просто за да можете в края на видеото да видите кои територии са превзети, ще ги оставяме границите така. Следващата държава, която трябва да бъде атакувана, не трябва да е, но ще бъде атакувана, е Румъния. Просто защото преходът между балканските славяни и останалите славяни е, разбира се, единствено само чрез Черно море, само защото Румъния или Унгария или Австрия, но главно Румъния ги разделя, затова обявяват война на Румъния и с това нека направо да обявят война и на Молдова, просто защото и те ще са им пречка и те директно започват от Молдова, а именно, чакайте, че твърде голямо съм го направил, моливът, като започват от Молдова и това беше и една от причините да ги атакуват просто за по-лесен преход и бързо успяват да окупират цялата държава и директно тръгват към границата на Черно море и Румъния. Чакайте, че съм натиснал на Молдова май. Ето така, превзимайки някои важни градове, май имаше някакъв подобен по име град на Кюстендил, но както и да е. И евентуално, ако не ми е забил сайта, успяват да превземат цялата граница, съответно да се свържат с балканските славяни. Оттам от границата на България и Румъния успяват да превземат Букурещ славяните и от границата на Сърбия и Румъния, сърбите, хърватите и словенците и Босния и Херцеговините и черногорците и те правят прогрес, като се свързват с славяните от другата страна и там просто започват да заобграждат Румъния, столицата е превзета и евентуално просто тя ще падне, след което просто и нейната територия е напълно анексирана, просто за да може да има по-лесен преход, след което славяните се поглеждат малко към Балканите, а и особено Сърбия поглеждат към Косово, просто защото имат проблеми с тях и този път няма кой да ги спре, защото да, просто могат да им обявят война. Албания, пробвайки се да защитят Косово и те ще обявят война на славянската държава, ще да кажа на Сърбия, но обявяват война като цяло на сърбите и с тях целите славяни, като да, Косово не е от най-силните държави, не е една от най-старите, за това столицата е набързо е превзета, след което славяните директно бутат към Албания, превзимайки тяхната столица и евентуално превзимайки им цялата държава и мирен договор пак ще да анексират цялата територия. Гърция като цяло няма проблеми с никой от държавите, ако изключим конфликта между Русия и Украина, който що е свършил, значи няма такъв проблем. Съответно Гърция не е застрашена. Турция, тя също.
Грузия обаче си има конфликти с Русия извън войната с Украина, затова тя може да видим да бъде атакувана главно, главно руснаците, искайки го, превзимайки тези части, които май искат да имат контрол над тях и май... Абе, и аз не знам какво има с тези части, май руснаците не признават тези части за част от Грузия или каквато и да е цялата драма и набързо след което могат просто да превземат всички останали градове, превземат столицата ето тук и просто превземат цялата държава, но този път мирният договор няма да анексира цялата държава, защото казах ви, Русия иска само някои части, така че ще потърся набързо кои са тези части и ще видя мирния договор. Така хора, видях в картата на Google, като цяло можете просто да напишете Грузия в Google, да отидете на картата и с пунктирана с пунктирана линията и ще видите частите, които и аз не знам какво се случва с тях. Съответно, ето я Грузия и ето я Грузия сега след мирния договор и в момента Грузия е оставена в доста лошо положение. Затова не мисля, че Русия биха искали каквото и да е било повече от нея. Съответно, просто се отставят от там и осъзнах, че може да чувате някакви звуци от прозореца ми, но няма да го затворя, защото ще се задуша и сигурно чувате някакво куче да лае. Но в момента Запада, или поне остатъка от Западна Европа, е доста застрашена от тази нова държава с проста цел, не с проста цел, ами с проста причина, че можете да видите колко е силно цялото това нещо. И няколко даже съюзници на Запада, примерно Полша, Чехия, Словакия и даже НАТО съюзници, примерно всички балкански държави без Сърбия, май и без Босния и Херцеговина. И не знам също с кои са членки на НАТО. Разбира се, също са под влиянието на една държава. Затова Западът биха искали да се намесят, като обявят война на тази нова и доста голяма държава. Затова в момента съм маркирал всички държави, само не и Швейцария трябва да ги направя неутрални, както винаги. Защото кой би атакувал Швейцария? Те никой няма да атакуват, камо ли те да ги атакуват тях. И това е една доста голяма война, която може и да е трета световна. Затова нека директно да започваме, като да, Унгария не е в най-доброто положение. Сами можете да видите защо. Защото е сплескана от един сандвич между славяните. И въпреки, че те са с доста различни култури, пак са атакувани, Будапеща е превзета и оттам някои други главни градове и като цяло просто цялата държава е избутана до границата на Австрия и славяните даже избутват и превзимат Виена. Ако погледнем Скандинавия, стига да не е зима, опа, къде отидох? Така както казвах, стига да не е зима, славяните набързо ще навлязат в Финландия, превзимайки Хелзинки и просто превзимайки още по-голяма част от територията. Ето така. Казвам, ако не е зима, защото през зимата финландците биха победили и Русия даже. Говоря за реалния живот, наистина просто зимата им е силната част. И оттам просто трябва да сложат малко повече войници на ето този фронт, защото там имат Германия, Италия, Франция, Великобритания, не знам къде повече ще пращат войници, но имаме и Испания, Португалия и така нататък. Като... всъщност сега осъзнах, Гърция трябва ли да я слагам във войната, то пък и Турция трябва да ги сложа, ако НАТО са обявили война. Добре, да речим, че НАТО не съществува и тези държави просто са се обявили някакъв съюз срещу славянската държава и просто така да се пробваме да направим нещо, защото с НАТО ще стане твърде объркващо и славяните, които са били на граница с Унгария
и като цяло почти всичките славяни тук просто отиват в Австрия и унищожават източната част, оставяйки само нещо като опашката. Обаче Италия, тя е доста знаена с това да иска ето тези части, или по-скоро да кажа цяла Албания, за това с кораби я атакуват, но не могат да превземат цялата. В Скандинавския фронт може да видим славяните да правят още по-голям прогрес и по-голям прогрес към и по-южната част на Финландия, защото тя не е замръзнала чак толкова и като цяло горната част даже няма да им и трябва чак толкова, ако има някакъв мирен договор. Така че славяните си мислят, че няма да им е чак толкова нужна тази територия на Финландия, че да минават през тях, че да правят бла-бла-бла. Затова решават да направят един мирен договор с скандинавските държави, който представлява нищо. Просто нищо. Освен финландците, като видяха, че доста бързо им пада територията, решиха да се откажат от войната, което им последва и Норвегия и Швеция, но славяните, за да са в не чак толкова лоши отношения с тях, решават да не им искат пари или допълнително войници или територия или нищо, просто да бъдат неутрални във войната, което им позволява на руснаците, конкретно, които са в тази ерия, да се преместят в ето този фронт, съответно да се пробват да го избутат. Което можем и да видим, защото не само Австрия, вече и Германия започва да вижда загуби в територията си, защото славяните директно са се запратили към Мюнхен, превземайки части на Австрия междувременно и успяват да превземат Мюнхен, след което отиват и на границата до Берлин, не могат да стигнат, но поне могат да разделят, ако не отивам в Индия без да искам, могат да разделят горе-долу Германия от Италия чрез Австрия. Разбира се, пак могат да минат през Франция, но ще отнеме повече време, след което пък славяните започват и да навлизат в Италия, което пък означава, че италианците трябва да си махнат войниците от Албания. Съответно, славяните успяват да се върнат обратно, след което можем да видим предаването на няколко държави, които са Дания, просто защото осъзнах, че когато скандинавските държави се предават, трябваше и Дания малко да се предадат с тях, така че те се предали още в този мирен договор. Може да видим Ирландия, които не помагат чак толкова много и дори май не трябваше да ги вкарвам в Съюза и те да се предават. Испания и Португалия и те се предават просто защото виждат как върви войната, след което Великобритания и те решават да се предадат, което ни остава само тези държави. Славянската държава пък решава, ако те няма да се предават, да им превземат повече територия. Няма пък лошо да се вземат малко територия от Италия, но осъзнах, че тук са Алпите, така че няма лошо да се вземат малко територия от Германия, като са се запътили сега пък към Франкфурт, обаче са спрени от френски, белгийски, нидерландски, люксембургски и германски войници. Затова какво правят? Тъй като нямат заплаха в това море, то Балтийско ли се води още? Мисля, че да. И тъй като няма заплахи оттам, започват с кораби да атакуват крайбрежието, свързвайки се и с тази част. И Германия просто е доста застрашена, стигат до границата на Дания, но тъй като вече са в мир, не я атакуват. И може да видим, че Берлин е доста застрашен, затова Германия решават да се предадат от войната без да имат повече последици, което като цяло следва и другите държави, просто защото няма никой от тези държави, от страните не може да прогресира повече, защото от Алпите съществуват, така че нека да измислят този финален мирен договор за днешното видео. И така хора, едва ли много се различава от мирния договор с това какви територии контролираха славянската държава. Може да видим анексирането на няколко държави, които са всъщност само Унгария и Австрия, но както и превзимането на Франкфурт и на Мюнхен от Германия, както и на няколко градове от Италия, просто защото
не са прогресирали чак толкова много в Италия, въпреки че са превзели Венеция, но обаче, разбира се, всичките държави, освен скандинавските държави, които включват ето тези, трябва да плащат данъци на славянската държава и разбира се, просто защото са загубили войната и това, че да речем Франция не се изгубили територия, не означава, че не губят пак във войната, просто защото трябва да им дадат пари и така нататък. Затова, надявам се днешното видео да ви е харесало хора. Ако е така, можете просто да пръсте лайк бутона, да се абонирате за канала с камбанката, да не пропускате следващото видео. Можете да напишете един коментар, който примерно да представлява, ако искате да видите ваша идея да я направя на видео или нещо друго. Ето така ни изглежда финалната карта. Можеше и да можеше и да направя видеото по-дълго, примерно да атакуват Казахстан, Монголия, но не мисля, че им е нужно да го правят, просто защото главният враг беше Западна Европа. Успяха да се справят. В момента главният враг е САЩ, но тази нова държава дали е по-силна от САЩ, не съм сигурен, но със сигурност биха се справили горе-долу по-добре, отколкото само Русия срещу САЩ. Така че, мисля, че тази държава би се разпаднала на места, но тъй като, разбира се, главната им група е славяни, ще се задържи горе-долу. Колко време би се задържала, не мога да ви кажа, тъй като имаме държави като България и Македония, анексирането на Косово и Албания, докато съществува Сърбия и като цяло всички проблеми в Балканите. Унгария, имайки се различна група, просто те не са нито славяни, нито и аз не знам какви са. Имаме и балтийските държави, които не се разбират добре с Русия. Говорейки за Русия, тя не се разбира добре с почти всички, но реализъм в нашите видеа хищни обичаме, така че надявам се пак да ви е харесало и от мен. Ай, чао!